Нека пак да ви попитам, без да залитам. И да ви кажа как слънцето навън пече. Как боли ме моето сърце. Макар че птичка на прозорец пее. И слънцето се смее на моята чувствителност. Защо? Защото аз такава съм. Защо? Такава ме направихте вие. Тез, които не обичате доброто, които бягате от истината, злото котирате. Така. Но аз оставам си секирата.